колко ли пъти ти казах, че повече никога няма да се видиме. И знам, че някой в тази стая ме разбира. Кой ли е той? Кой ли е той? Колко ли пъти ти казах, че повече никога няма да се видиме. И знам, че някой в тази стая ме разбира. Кой ли е той? Кой ли е той? My love, I'm going to leave you. Cause I love you. I never come back to you. My love, say I love you to my children. One kiss and I'll save it in my Brothers, let's get lost in the trees. Стая ме разбира. Кой ли е той?